Най-малко 22 души загинаха и 3 бяха ранени при пожар в жилищна сграда в източната китайска провинция Дзянсу, съобщиха световните агенции, като се позоваха на местните власти. Огънят е лумнал около 4:30 сутринта местно време в двуетажна сграда. В нея са живели над 20 души. Ранените веднага са били откарани в болница за лечение. Пламъците са били овладяни за няколко часа. Образувано е разследване за установяване на причината за инцидента.